Бендениз Межну. Джено, искам да ти кажа нещо. Нямам нужда да съм с теб. Имахме добри моменти, но това е всичко. Искам да ти кажа нещо. Нямам нужда да съм с теб. Хайде остави ме на мира, живота да си живея. С тебе си говорим, но не се разбрахме. Стига си раздухва с теб, какви си бяхме. Двамата го знаем, беше само пробно. Как ме нарече, мерси и подобно. С тебе си говорим, но не се разбрахме. Стига си раздухва с теб, какви си бяхме. Двамата го знаем, беше само пробно. Как ме нарече, мерси и подобно. Спри да ми досаждаш и да се обаждаш, и да ми се бърка с приз. Кой ще се прибирам, ти ли ще ми казваш? Ало, кой си ти? Спри да ми досаждаш и да се обаждаш, и да ми се бърка с приз. Кой ще се прибирам, ти ли ще ми казваш? Ало, кой си ти? Ритъмът на сърцето. Разни хора, разни диагнози. Пада ти го кажа, сам си го изпроси. Някакъв от древно сровиш ми в нещата. Да не си подписал с мене в общината. Да съм ти момиче, няма да допусна. Все едно по-нарано да напусна. Имам по-добра оферта, общо взето. Не си за мен момчето. Не си за мен момчето. Фактор. Ритъмът на сърцето.